Само Словото, само вяра и само благодат, първите три принципа на реформацията. Днес продължаваме с четвъртия принцип и то е само Христос. Солус Христос. Господи, моля те да благословиш сега Словото си, моля те да отваряш нашите духовни уши, Господи, да можем да чуваме Твоите истини. Моля те, Господи, да ни освобождаваш, да можем да претворяваме в дела това, което научаваме от Твоето Слово. Да нямаме страх от нищо, но да бъдем Твои благовестители, да бъдем Твои посланици в това извратено поколение. Молим се в Твоето име, Исусе. Амин. Амин. Искам да ви попитам в началото, чували ли сте израза «Всички пътища водят до Рим»? Използвам често тази метафора, за да покажем, че постигането на дадена цел може да стане с различни подходи. В един разговор един човек казал, всички пътища водят до Рим, и някой шеговито отговорил, ако всички пътища водят до Рим, тогава как се излиза от там? Подобно на тази метафора, много хора мислят, че всички религии водят до Бога. Но как е възможно това, когато всички те са толкова различни? Ако говорим за пътуване, ние смятаме, че е абсурдно да се твърди, че всички пътища водят до Варна, например. Или, че всички полети водят до Рим. Представи си следната ситуация. Отиваш в някоя туристическа агенция и казваш, искам да летя до Рим. Какви полети можете да ми предложите? И служителката поглежда в компютъра и казва, има полет до Амстердам на 26 октомври от 7 часа. И ти питаш, отива ли до Рим? Не, но в самолета предлагат много вкусна храна. Ти казваш, но аз трябва да отида в Рим. Тогава служителката отговаря, в такъв случай ще ви предложа Луфтханза. Луфтханза лети ли от Варна до Рим, питате вие? Не, но те се славят като компанията, чието полети не закъсняват. Ти започваш да нервничиш и отсичаш, трябва ми компания, която лети до Рим. Служителката обидено възразява, но господине, всички пътища водят до Рим, всички полети летят до Рим. Как ще се почувстваш? Аз бих си помислил, че с мен се подиграват или може би срещу мен стои невменяем човек и най-вероятно бързо ще се изляза от агенцията. Защото всички здравомислещи хора знаят, че не всички пътища водят до Рим. Защо тогава толкова много хора вярват, че всяка религия води до Бога? Днес живеем във века на релативизма, в който единствената абсолютна истина за мнозина е, че няма абсолютни истини. И когато ние християните заявим, че Исус е единственият път за спасение, с възмущение, с насмешка, и с пренебрежение отхвърлят тази истина. Когато преди 2000 години Исус дойде, той също беше посрещнат с възмущение, когато заяви, аз съм пътя, истината и живота и никой не дохожда до Отца ми, освен чрез мене. Само Христос води до Бога. Защото това твърдение продължава да разделя хората до днес. Една от причините е, че хората имат достъп до много информация и са привлечени от най-различни учения, философии и религии. И наистина, във всяка религия има зрънца истина. Проблема е, че тези зрънца истина са примесени с много неистини и с много лъжи. Вече казахме, че единственият авторитет за нас по въпросите на вярата е Боговдъхновената Библия. Сола Скриптура. Бог ни говори чрез нея, за да ни каже, че Той самия изключва съществуването на други пътища до себе си, освен Исус Христос. Уникалността на християнството се съдържа в уникалността на самия Исус. Някой е казал, религиозните водачи на много религии казват, следвай ме и аз ще ти покажа как да откриеш истината. Исус каза, аз съм истината. Религиите казват, следвай ме и аз ще ти покажа пътя за спасение. Исус каза, аз съм пътя,
който води към вечен живот. Другите религии казват: следвай ме и аз ще ти покажа как да бъдеш просветлен. Исус каза: аз съм светлината на света. Другите религии казват: следвай ме и аз ще ти покажа много врати, които водят до Бога. Исус каза: аз съм вратата. И след това добави: следвай ме. Всяка друга религия се основава на дела, които хората вършат, за да спечелят милостта на Бога. Те дават милостиня, строят параклиси и чешми, ходят на поклонение в манастири, в Мека, в Йерусалим, целуват икони, избягват яденето на определени храни, медитират. Дела, дела, дела. Това са опити на хората да достигнат до Бога. Но Исус Христос е Бог, който достигна до нас хората. Защо Исус Христос е единствения Спасител? Първо, Исус Христос беше избран от Бога да бъде Спасител. 1 Петрово 2 глава 4 стих казва: при когото, като идвате, като при жив камък, отхвърлен от човеците, но от Бога избран и скъпоценен. От Бога избран. Исус беше избран от Бога. Второ, Исус Христос е единствения, който дойде от небето и отново се върна там. Йоан 3 глава казва: никой не се е възкачил на небето, освен този, който е слязал от небето, т.е. човешкият син, който е на небето. Евреи 4.15 казва, че той живя съвършен живот. Имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак е без грях. По-нататък, в 1 Йоанна 2 глава 2 стих, той е единствената жертва за грях. Там се казва: ако някой се греши, имаме ходатай при Отца, Исус Христос, праведния. Той е единствената жертва. Само той изпълни закона и пророците. Той е единственият човек, който победи смъртта. Той е единственият посредник между Бога и човеците. Той е единственият човек, когато Бог превъзвиши над всяко друго име. Само Христос. Солус Христос. Спасението е само в името на Христос. Самия Исус нарече себе си вратата към кошарата, хляба от небето, живата вода, възкресението и живота. И след това доказа думите си, като умря, беше погребан и след това възкръсна и се показа на повече от 500 свидетели. Апостолите също проповядваха истинността на възкресението. Петър каза: и чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име дадено на човеците, освен името Исус, чрез което трябва да се спасим. Няма друго име. Йоан пък уверява в 1 Йоанна 2 глава 12 стих: пиша на вас, дечица, защото ви се простиха греховете заради Неговото име. Никой освен Исус не може да прощава грехове. В книгата Обикновено християнство Клайс Епълс Луис пише: ако този, който твърди това, че прощава грехове, ако той не е Бог, то наистина е толкова абсурдно, че чак е смешно твърдение. Всички можем да разберем как човек прощава обиди, насочени срещу него. А настъпиш ме и аз ти прощавам. Откраднеш ми парите и аз ти прощавам. Но какво да мислим за човек, когато не са обрали или настъпили и който обявява, че ти прощава, задето си настъпил от другиго и си откраднал нечии пари. Магарешка тъпота е най-мекото определение, което би трябвало да дадем за държанието му. И все пак, Исус е постъпил точно така. Казал е на хората, че греховете им са простени и изобщо не се е посъветвал с другите, които безспорно са пострадали от техните грехове. Без всякакво колебание се е държал така, сякаш той е най-силно засегнатата страна при всички постъпки. Това има смисъл само ако той наистина е Бог. Бог, чието закони се нарушават и чиято любов се наранява с всеки грях.
В устата на някой, който не е Бог, тези приказки биха свидетелствали за глупост и самомнение, ненадминати в световната история. Само Исус може да прощава грехове, защото само Той е Бог. Никейският символ на вярата казва: вярвам в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало. А символ верою на нашата църква казва: Исус Христос, Той е Божия единствен син, единствен по рода си. Писанията учат, че Той е Бог, открил се в плът. В своята божествена природа Той е същински Бог, а в своята човешка природа същински човек. Той е този, който някога беше разнат за човешкия грях и сега е възкресен и прославен Спасител и Господ, посредник между Бога и човека и даващ достъп до Отца чрез своето застъпничество. Никой не може да дойде при Отца, освен чрез Него. Вечният живот на небето е възможен само чрез Христос. Това е вечен живот, да познае Теб, единствения истинен Бог и кого? Исус Христос, когото Ти изпрати. Солус Христос. Спасението е възможно само чрез Исус Христос. Вярваш ли в това? Вярваш ли, че спасението е само чрез Христос? Другите религии казват: прави. Христос казва: направено е. Това разграничение между християнство и останалите религии личи ясно, като сравним една притча, разказана от Исус, с една история от будистката литература. И в двете истории се разказва за синове, които са се разбунтували и са напуснали дома, но след това са разбрали, че са сгрешили и са решили да се върнат и да се помирят с семействата си. В будистката история блудният син трябва да работи като слуга години наред, за да плати за миналите си грешки. В библейската история блудният син е топло посрещнат от любящия си баща и получава незаслужена благодат и прошка. Всички останали религии казват: ти трябва да работиш за своето спасение. Християнството казва: спасението е по благодат, чрез вяра. Между религиите има и много други разлики. Християнството казва, че има един вечен, триединен, личностен Бог, който е създал Вселената. Индуизма казва, че всичко е Бог. Аз съм Бог, ти си Бог, този стол е Бог. Исляма отрича, че Исус е Бог и че е умрял за нашите грехове. Буда може би изобщо не е вярвал в Бога. Всички тези твърдения не може да са истина едновременно. Следователно, не е вярно, че религиите си приличат в главното. Както казва Рави Захараес, в най-добрия случай всички религии си приличат само привидно, но се различават в същността си. Може другите религии да предлагат мъдри мисли и полезни прозрения, но само Исус Христос като съвършения Божий Син е способен да предложи себе си като принос за грях. Никой друг религиозен водач не е дори помислял за това. Е да, мнозина са твърдели, че са втория Христос. От 18 век до сега около 30 човека са се смятали за реинкарнация или за второто идване на Христос. Но е нелогично да вярваме, че Бог ще отиде в единия край на земята и ще каже: ето един път, чрез който можете да се помирите с мене, а после ще отиде от другата страна на земното кълбо и ще каже: това е човека, чрез когото можете да се примирите с мене. Бог не е шизофреник. Бог промисли да ни даде път, по който да го намерим и да го следваме, и ни каза за този път по свръхестествен начин, като изпрати Исус Христос да влезе в човешката история. Други казват: християнството е добра философия. Тя ни дава морала и етиката. И тези морали и етика са необходими за да оцелеем като раса, като човечество. Но както казва Захараес отново, Исус Христос не дойде да направи лошите хора добри, а мъртвите хора живи.
Истина, истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва в този, който ме е пратил, няма да дойде на съд, но е преминал от смърт към живот. Защо хората обаче не искат да приемат, че Исус Христос е единственият път за спасение? Защо не обвиняват нас, християните, в тесноградие? Може би защото предпочитат да живеят в греха си, отколкото да признаят моралния си банкрут и да се променят. Затова си иска сила на духа, доблест и мъжество да признаеш пред Бога, че си грешник. Затова хората си измислят утешителни философии, които временно им вършат работа, като тази, че няма абсолютна истина. Всичко е субективно. Аз вярвам в моя Бог, ти вярваш в твоя Бог, не е ли това чудесно? Когато се роди бебето на наши приятели, на едно приятелско семейство, му се появи жълтиница. Това е често срещано заболяване след раждане, както знаете. И причината е повишаването на билирубина в кръвта на новороденото, което кара кожата му да пожълтява. Педиатъра казва на това семейство, че тази болест е опасна, но лечението е лесно. Достатъчно е да се облъчи с ултравиолетова светлина и това ще върне количеството билирубин в нормата. Но моите приятели казват, това не звучи прекалено лесно. Не може ли вместо това да намажем детето с сапун и да го потопим в белина? Ако го правим редовно, сигурно детето ще възвърне нормалния цвят на кожата си. Но докторът сигурно би им казал, не, има само един начин да го излекувате. И те биха могли да отговорят, ами ако просто го игнорираме и се преструваме, че всичко е окей, жълтеницата е вашата истина, докторе, не нашата истина и ако истински вярваме в това, нещата ще се оправят. Докторът би казал, вие поставяте в риск здравето на детето, ако направите това, има само един начин да го излекувате. Колебаете се, защото ви изглежда прекалено лесно, но вижте дипломите, които съм сложил на стената. Аз съм завършил Варненския медицински университет и съм използвал знанията си, за да излекувам стотици бебета. Трябва да ми се доверите. Би ли обвинил някой тези родители, че те са тесногради, ако послушат съвета на лекаря? Ако му се доверят и се съгласят с единственото лечение, което ще излекува бебето им? Това не е тесноградие, а рационално поведение, съобразяващо се с фактите. Или приспособяваме нашите желания към истината, или приспособяваме истината към нашите желания. Едно от двете. Всички ние сме болни от болестта, наречена грях. Причината да се обърнем към Христос за нашето спасение е, че Той е великият лекар, който притежава единственото лекарство за нашата болест. Можем да се опитваме да намажем греха си с добри дела, но това няма да помогне. Можем да игнорираме греха си и да се надяваме, че ей така ще изчезне от само себе си, но и това няма да помогне. Само великият лекар ни предлага лечение, което ще изтрие завинаги петното от нашия грях. За да получим Божия дар на спасение, ние трябва да гледаме към Исус. Трябва да вярваме, че като умря на кръста, Исус плати цената за нашия грях. Да вярваме в Неговото възкресение. А сега и независимо от закона се яви Божията правда, казва апостол Павел, за която свидетелстват закона и пророците, а именно Божията правда чрез вяра в Исус Христос за всички и на всички, които вярват. Божията правда се явява за тези, които вярват. Мартин Лутер, за когото говорим толкова много през тези седмици, казва: в живота си Христос е пример за това как да живеем. В смъртта си Той е жертва за нашите грехове. Във възкресението си Той е победител. Във възнесението си Той е цар. Във застъпничеството си Той е първосвещеник. Ние сме чули благата вест, че само Исус е пътя към спасение. И ако ти си чул тази блага вест, тогава вярваш ли в това, предал ли си живота си на Исус? Един пастор проповядал в църква и накрая на богослужението един човек дошъл при него и казал: не ми хареса начина, по който говорихте за кръста.
Мисля, че вместо да наблягате на смъртта на Христос, трябваше да говорите за Христос като един пример, който трябва да следваме. Проповедникът отговорил: ако представя Христос по този начин, ще искаш ли да го следваш? Без да се замисля, човек е казал: разбира се. Добре, казал проповедника, нека направим първата стъпка. Той не извърши никакъв грях. Можеш ли да последваш неговия пример? Можеш ли да твърдиш това за себе си? Човекът се объркал, изненадан от този въпрос, и казал: е, не, признавам, че греша. Не мога да следвам този пример на Исус. Тогава пастор отговорил: тогава най-голямата ти нужда не е от пример, а от спасител. Затова аз ще проповядвам за Исус като спасител. Вярваш ли в Исус като Господ и Спасител? Готов ли си да отидеш при единствения лекар Исус, който може да изцели твоята духовна болест, твоя грях? Ако си готов, тогава вземи единствения полет до духовния Рим, до новото небе и новата земя. Вземи Христос. Солус Христос. Святи Господи, благодарим Ти за това, че само Ти си пътя за спасение, защото няма друго име, дадено под небето между човеците, освен името Исус Христос, чрез което трябва да се спасим. Господи, аз Ти благодаря за Твоето Слово и за това, че чрез страниците на Твоето Слово можем да научим тази велика истина. Няма друг спасител, няма друг път. Никой друг не може да ни помогне. Ти си единствения лекар, чрез който можем да се спасим. Ти си лека за нашия грях, Исусе. Господи, идваме при Тебе сега и Ти казваме: вярваме в Тебе. Вярваме в това, че само чрез Тебе можем да намерим спасение и само чрез Тебе можем да имаме вечен живот. И Господи, ако има тук някой, който все още се съмнява, който не е предал живота си на Тебе, аз се моля, моля Те, влез в сърцето му сега с духа си, говори му и нека още сега, Господи, той да го направи. Нека този час да бъде час на спасение за него, да предаде живота си на Тебе, да се довери на Тебе като на своя Господ, защото никой друг не може и няма никога да го спаси, но само Исус, Солус Христос. Издигаме Ти и Те величаем, покланяме Ти се, благодарим Ти, Господи. Ти си прекрасен, само името Исус е това, което носи спасение. Благодарим Ти още веднъж. Алилуя. Амин.